нашия разговор в неделя 150 е с Кирил Петков. Той е председател на Продължаваме промяната. Добър ден, господин Петков. Добре дошли. Добър ден. Имахме разговор преди малко. Не знам дали имахте възможност да чуете с госпожа Десислава Танасова. Дайте да уточним нещо много важно. Тя казва, че по роднинска линия са се вземали решенията по времето, когато вие управлявахте. Вашия баща ви присъствал на заседание на Министерския съвет и едва ли не диктувал дневния ред. Доколкото разбирам, господин Гроздан Караджов е казал нещо такова в някой от медиите, не разбрах кога, в коя. Ами, това, което виждаме в момента, са абсолютни небивалици. Ние даже почваме да ги брандираме, казваме ги Борисовки, които се изказват с една единствена цел да отклонят вниманието на българските граждани. Никога баща ми приема не е присъствал в нито едно заседание на Министерски съвет. Ето, толкова конкретно. Но идеята на тези Борисовки е да отклоняват вниманието, докато се провеждат едни закони в това Народно събрание, които реално работят срещу българския народ. И всъщност и Gemcorp, и затваряне на мариците, и всички тези неща трябваше да се случват паралелно, до когато едни хора се опитаха и успяха, за съжаление, миналата седмица, да върнат не само хартийната бюлетина, както и в предишния ви разговор, да направят машините принтери, но за мен беше толкова грозно в четвъртък. Когато те казаха, ние искаме даже да се отпечатват протоколите от машините, не като част от нормалния протокол, просто не искаме да го виждаме никъде. Ние казахме, добре, може ли този протокол да бъде част от изборните книжа? Просто някъде да присъства. И те казаха не. И това беше за мен, когато човек се чуди какъв е мотива, на някои места просто лъсва. Когато ти имаш една машина и не искаш даже да видиш колко хора са гласували на нея, а искаш всичко да е на ръка, подправено и написано, и се бориш, три пъти го предложихме в зала. Викаме, добре, имате си хартината бюлетина. Нея ще си я... успяхте да я вкарате, честито. Дайте поне протокола да бъде отпечатан. Те викат, ама не искаме да се броят хартийките от машините. Добре, бройте хартийките от машините. Ама искаме протокола да е на ръка написан. Ужас, гласуваха го и това. Всичките подправки на протоколите. Обаче поне дайте да отпечатаме общия брой гласували на машината да бъде част от документацията. И те и това не поискаха, което за мен беше просто очевадно. Все едно, че говорим с едни хора, които единствената им цел е да прокарат възможност да сменят правилата, така че да манипулират изборите. Нямаше друга цел с този. Добре, господин Петков, защо толкова важно е дали ще се гласува с хартия или с машини? И с хартия, и с машини пак можете да спечелите изборите, ако спечелите доверието на българските граждани. Защо пък ви е толкова важно да е с машини? Ами, това, което показахме, и това са си статистики. Нали, това не е мое. ГЕРБ, само да кажа, ГЕРБ загубиха изборите и с хартия на бюлетина. Да. Нали така? Да, абсолютно е така. Сега всичко, разбира се, връщаме се до, ако много от хората гласуват, наистина гласуват, броя на така, машинациите намалява, всъщност тежестта на машинациите намалява. Но ето примерно няколко конкретни избора. Когато те загубиха с хартиената бюлетина, пак имаше 161 000 невалидни бюлетини. Предишния избор 240 000 невалидни бюлетини, а 2015 рекордьора е 400 000 невалидни бюлетини. Какво означава това? Всички гласували в Бургас, Варна и Пловдив взети заедно са по-малко от броя на невалидните бюлетини 2015 година. Това означава, че взимате им техните гласове и ги хвърляте в кошчето. Това реално се е случило. И всъщност те какво решиха? Решиха, че ще отидат на следващите избори с хартиена бюлетина, с идеята, че те са царе в машинациите. Това ние сме видяли, аз не знам дали вие сте виждали, има видеа и по YouTube. Бай Гани отива на избори, мисля, че се казва. Техен кмет, господин Тотев, казва, ама защо? Бройката на невалидни бюлетини е недостатъчна. С други думи, те си имат и цели за брой невалидни бюлетини. И всъщност беше просто безобразен подхода, по който го направиха, а ние знаехме, че мина през нощта повечето неща в комисия и се опитахме поне да дадеме гласност в миналата седмица и затова стояхме и до 3 часа през нощта за всяка една от тези точки. Но това наистина, което на мен просто разбрах, че тези хора нямат граници в тяхната
наглост и желание за кражба на българския вот е когато казаха, не искаме даже разпечатка колко хора са гласували на машините, да бъде част от документацията. Просто не искат да има никакво доказателство. И сега с това, което чух госпожа Атанасова да говори за, че да, ама то паметта се запазва. Знаете ли какво означава това? Никъде в изборния кодекс те не написаха как се източват тези данни от паметта, за да се сравнява с хартиения протокол. И това, което всъщност се случва, единственият начин да стигнеш до тези данни е през съда. Нали се сещате как изглежда този процес? Отиваме на избори. Подменя се гласа на българските граждани, ние примерно завеждаме иск и след 2 години този иск излиза наява и нещо се вижда, че има злоупотреби в хартиения протокол. Ами това какво означава? Означава, че изборите вече са минали и те са ги абсолютно са в контрол на нещата. Но, само да кажа, да не се оплакваме непрекъснато, защото аз не искам да звуча като някой, който... Само... Да, вие само за това говорите, да. Сякаш това е най-големия проблем на държавата. Това е фундаменталният проблем. Това е все едно, че да сменяш правилата на шаха. Извинеш да кажеш, айде... играеме корупция срещу не корупция, ама отбора са корупция, от тук нататък техните пешки могат да се движат като царици. Това е игра. Всъщност, когато промениш правилата на играта и правиш така, че да няма и да е много трудно да се бие зад колисието, това е фундамент. Сега, но искам да кажа друго. Много грешно заключение би било за българските граждани, си кажат, ми явно те успяха да го прокарат, сега ще ни крадат вота, затова няма смисъл да ходим да гласуваме. Истината е, чето ако са успели да направят 161 000 невалидни бюлетини, тези 161 000 е едно, ако отидат да гласуват 2 милиона и половина, друго е ако отидат да гласуват 3 милиона и половина. Процента на тези 161 000 пада и това всъщност дава възможност да се открени тези ужасни промени, които се случиха в миналата седмица. С други думи, това, което казвам на вашите слушатели, не сме се предали, даже напротив, мотивирали сме се и всички трябва да сме по-активни следващите избори, за да може и в избирателните комисии, и броя гласоподаватели, ако имаме по-голям контрол и по-голяма мотивация, шанса техните така планове да не станат точно както си го представят, не е малка. Обаче, господин Петков, аз като ви слушам, вие направо за избори си мислите, изобщо не борите вариантите да втори мандат или трети мандат да бъде реализиран. Аз мисля, че това, което се случи, и между другото, може всички български граждани сега ще наблюдават шоуто на Борисов следващата седмица. Очаквам монолози, очаквам екипна игра, очаквам анализатори, ще да дават колко невероятно те се опитват да направят правителство, но не могат. И това, което ще... И ще някакви експерти се покажат. Между другото, експертите са нещо като смокинов лист. Тези хора ще бъдат всичките зависими, така че господин Борисов да може да ги контролира, когато си реши. Така че цялата опорка за експертите, аз въобще не вярвам за следващата седмица, но ние дадохме, те знаеха, че единственият начин да се направи правителство, всъщност има само два начина да има в България правителство. Единият, който ние го предложихме с Демократична България, и това е правителство на малцинството, което да има ясна програма. С втория мандат и ясни гаранции обаче. Отказахте ли се от този вариант вече? Ами, първата гаранция беше, откажете се да откраднете демократичния вот на българските граждани, като правите машините на принтери и хартиената бюлетина. Ако вие на това не сте готови, значи вие въобще не искате да има правителство. Няма как да има едно правителство на малцинството, което да е антикорупционно, което да е реформаторско и да бъде подкрепено от един парламент, който до 3 часа през нощта успява да открадне шанса българските граждани да имат честен вот. Мисъл, те са несъвместими двете понятия. Така че за мен втория мандат, след като беше преминато през първото условие като танк, като валяк направо, без въобще даже да се замислят, това означава, че този парламент не е готов да подкрепи правителство на младсинството с антикорупционна политика по никакъв начин. Което означава, че единственият следващ вариант е да си направят ГЕРБ, ДПС и БСП хартиена коалиция в третия мандат. И сега, моето предвиждане е, че това е трудно реализуемо, защото те винаги се опитват да направят така, че българския народ да не разбере точно какво се случва. Тук ще бъде доста явно и ние със сигурност ще осветляваме
техните схеми. Така че аз мисля, че те, взимайки решението за хартиената бюлетина тази седмица, те казаха следното. Ние не искаме правителство. Единственото, което искаме е да отидем на следващите избори с новите правила, които току-що подмених. Сега, господин Петков, да не би да се опитвате да си, как да кажа, да си оправдаете загубата на следващите избори с така наречената хартия на коалиция. Не, напротив, даже много се мотивираме. Това, което ще направим, ще мотивираме и нашите симпатизанти, и българските граждани. Едно, да имаме честни хора в комисиите, така че да имаме 12 000 човека, които наистина да се борят, да следят максимално, че изборите се провеждат максимално честно. И второто, което ще искаме да мотивираме, е да мотивираме българските граждани, да им кажем, че зависи от тях. Значи те не могат да фалшифицират всичко. Те могат да фалшифицират някакъв процент. Този процент трябва да бъде малък. Колкото повече хора отидат да гласуват, толкова този процент ще намалее. Така че зависи от всички нас да покажем, че независимо как сменят правилата, никой не може да открадне бъдещето на българите. Но разбирам, че се готвите за избори. Това е основното. Аз не виждам в този момент, след тази седмица, друг вариант. Значи, какво очаквам? Следващата седмица да бъде да гледаме шоуто на Борисов с монолозите и с всички драматични изказвания, но то ще доведе до реализацията, че в това, което и ние сме казвали от самото начало, и между другото това е много важно българските граждани също да разберат, че като гласуват за Продължаваме промяната, никога няма да имат изненади. Ние казваме, няма да подкрепим правителство на Борисов, няма след изборите изведнъж да се договориме и да го подкрепим. Така че ние със сигурност ще гласуваме против първия мандат и ще си изпълним обещанието. Демократична България също. Вярвам, че те няма да могат да съберат мнозинство и те го знаят от самото начало. Във втория мандат току-що минаха като валяк през нашите условия, въобще не им пукаше и показаха, че този парламент не може да работи с такова правителство, което ние бихме искали да имаме, защото има смисъл да се влезе през зимата в правителство на малцинството, ако имаш поне ясни представи какво може да се случи за дори 6 месеца. Ние сложихме като най-големите ни цели Шенген и Еврозоната. Въпреки, че в момента Шенген ще ни бъде отказано, нали, декември месец. Казва госпожа Атанасова, заради вашето управление. По тяхно време България била силна и така лидираща процеса и страна с правила. Вие сте донесли разруха и хаос, казва тя. Да. Леко различно мнение чух от европейските лидери в Брюксел, като бях министър-председател. Знаете, че седите на масата с всички тях. И без да цитирам имена, но мога да ви кажа, че важни лидери от европейските страни ми казаха: ние не сме слепи. За 10 години знаеме, че господин Борисов ни лъжеше. Знаехме как капитан Андреева е пробито, знаехме, че и Росенец е врата към Европейския съюз. Сериозно, говориха ви за Росенец и за капитан Андреева. Знаете, тези хора не са... От 10 години това е тема. Нали? Шенген, ако гледате първите интервюта на Борисов, са от толкова много време. Тези хора си следят, техните посланици им казват. И това, което се случи на края на разговора, той, човека, каза специфично, за който с него си говорих, каза: докато има шанс Борисов да се върне, ние нямаме доверие, че Шенген наистина ще работи. Всъщност политическия риск, един човек, който за 10 години те са му няма никакво доверие, той да бъде обратно, отваря риска, че те биха приели България без да знаят кой ще управлява. И ако е господин Борисов, те са знаели през годините, че той им замазва очите. Ние даже слушахме и негови записи по тази линия. Така че съвсем отговорно го казвам тук. Това е, че съм имал такъв разговор и огромната причина да не сме в Шенген е риска, че господин Борисов или негово правителство може да управлява в бъдеще. И те не искат да имат този риск за тяхното пространство. За съжаление, всички ние ставаме жертва на този риск и за съжаление българските полицаи, гранични полицаи, които отчасти плащат с живота си да се борят да охраняват границата, също стават жертва. И това е ужасното на цялото нещо. Всички знаем, че и за България, и за Европа е нужно да имаме силно антикорупционно правителство. И като изберем
хартината бюлетина и като решим, че машините трябва да са едни принтери само, какво показваме? Показваме ретроградност, показваме връщане назад, показваме опит на задкулисието да си възвърне позициите. Всичко това се показва в едно такова действие и особено като го направят и през нощта, показва, точно аз се чувствах като сено, че гледаме криминален филм. Опитват се да измъкнат, да откраднат едно от най-важните неща на демокрацията посред нощите. Посред нощите обаче казват от ГЕРБ, че това е просто даване на избор на гражданите. Машините си остават, с хартия ще се гласува, но да, вие сте на различно мнение, ясно е вече. Господин Петков, преди малко тук беше господин Еленко Бошков, заместник министър на енергетиката и даде да се разбере, че той ангажимент, който сте поели в плана за възстановяване, за намаляване с 40% на вредните емисии, няма как да се случи без да бъдат затваряни въглищни централи. Защо? Това беше следващата така борисовка отново, ако трябва да кажа, която от ГЕРБ се опитаха да лансират. И това е, че едва ли не централите ще бъдат затварени заради плана за възстановяване. Истината е съвсем различна. Истината е, че ние наистина се преборихме. Беше тежка битка, за да можем да няма процентно затваряне на централи. Защото първата идея в Брюксел беше: искаме да поемете ангажимент за кои централи ще бъдат затворени. И ние казахме: не можем да затваряме никакви централи, защото това ще ни даде още по-голям риск на енергийната система. В този момент ние не можем да затваряме централи. В този момент, когато ние влязохме в управлението на държавата, имаше проект за допълнителна газова централа. И ние казахме: тази газова централа трябва да отпадне веднага, защото ни прави още по-зависими на газа, който в момента става доста рискова суровина заради войната в Украина. И стигнахме до там, че успяхме да кажем, че 40% трябва да се намалят емисиите, но да не се затварят капацитетите. Какво означава това? Това означава, че може сезонно да се управляват всичките централи сезонно, така че да можем да намалим емисиите, но да си запазим енергийната сигурност. Например, лятото, когато имаме най-много енергия от слънчевите батерии, когато има най-много слънце през деня, тогава централите могат да работят на по-ниски обороти. Зимата, когато е нашия пик в енергопотреблението, и то е зимата през нощта, те могат да работят на 100% капацитет. Едновременно с това, по време на нашето правителство, за пръв път мините почнаха и да изнасят също и въглища. Така че оборота на въглищните мини да не бъде функция с това намаляване на употребата на въглища в България през намаляване на емисии, но със сигурност успяхме да защитим в този момент възможността да не се затварят реални капацитети. Истината е, че и в този момент имахме разговори с Брюксел, които те ни казваха: ние не вярваме, че ако вие поемете ангажимент само за емисии, вие ще ги изпълните. Затова искаме физическото затваряне на централите. И ние казахме: това няма как да се случи. Така че което се случи в последните три седмици е: дойдоха от Европейската комисия, ако се спомняте. За съжаление, разговора не беше пред камерите. И те казаха ясно на всички политически партии: ние не изискваме затваряне на централите. И излязоха от срещата ГЕРБ и казаха: ужас, централите трябва да се затварят. И ние казаха: не може да сте толкова, лъжата да е толкова очевадна, буквално в един и същи ден да казвате две тези. И много се радвам, че Европейската комисия излезе същия ден с видеообращение, ако си спомняте, и казаха: ние не държим и не изискваме затваряне на централи. Да, то може номинално да не се изисква, но ако ограничението на мощностите е толкова голямо, че няма как да се мине без затваряне на централи, то значи нямаме избор. Сега, имаме едни централи, като тази на господин Ковачки, която знаете, че при една наша проверка отчетохме 35 пъти над норме на замърсяване в Гълбово. Нали, там е безобразие. Нали, там просто те трябва да си инсталират нормални мощности, защото изглеждаше като централа от 18 век, където
броя на фините прахови частици горе-долу би трябвало да те разболее за една-две години, ако работиш там. Беше наистина като в някакъв филм на ужасите. Нали, този тип неща трябва да влезат в контрол. Но реално централите могат да продължат да работят, запазили сме им правото, по никакъв начин не сме рестриктирали капацитета на тези централи и даже това ни е едно от победите, когато договаряхме плана за възстановяване. Добре, очевидно ще останете на различно мнение, включително и със служебния кабинет. Между другото, господин Петков, какви са отношенията ви с президента, защото май все повече охладняват? Внесохте един законопроект, с който предлагате шефовете на служби да се назначават, всъщност не един, няколко законопроекта, шефовете на служби да се назначават от изпълнителната власт без участието на президент. Сега някаква лична вендета ли, лична война ли поведохте и вие срещу господин Радев? Не, напротив. Това беше част от гаранциите, които ние изискахме за правителство на малцинството. Нали, всички говорят за хартиената бюлетина, това беше първата гаранция. Една от гаранциите, от девете гаранции, беше изпълнителната власт да има възможност да управлява главния секретар на МВР, да бъде подменен ако трябва и да управлява службите. В момента какво се случва е, че има една дупка в закона. Закона казва така: всяка смяна на шеф на службите трябва да бъде подписан от премиер и президент. Два подписа трябва. Единият предлага, другия одобрява или обратното, в зависимост от службата. Това звучи до някъде добре. Единственият проблем е, че когато има служебно правителство, президента контролира подписа на премиера и собствения си подпис. Това каквото се случва е, че тогава президента сменя всичките шефове на служби и главния секретар на МВР, и когато дойде едно редовно правителство, ето както ние искахме да предложим правителство на малцинството с втория мандат, то няма никакъв контрол върху тези шефове на служби. Това, което се случи и при мен, аз, примерно, имах желание да подмена някой от шефовете на службите, защото според мен не се справяха добре. Няма да влизам в коя точно служба, но е факт. Не бях доволен на броя на разкритията, които се случваха, но нямах тази възможност. Президентът, той си ги беше назначил и той си държеше на тях. Така че, всъщност, ние това, което предлагаме в момента, е да бъде изпълнителната власт с комисия в парламент. С други думи, гласността да мине през комисиите в парламент, така че да не може да се назначи някой като Делян Певски за шеф на ДАНС. Но едновременно с това изпълнителната власт, ако трябва да носи отговорност, примерно как работи МВР, и ако това ни е важно за Шенген, да може да направи своите кадрови промени. Няма война с президента. Ами, аз съм разочарован на много отстъпките на служебното правителство. Според мен той добре ги знае. И огромно разочарование, примерно, беше и за банката, Българската банка за развитие, сега смяната на борда. Беше огромно разочарование как подеха енергийната политика на България след нашето правителство. Един месец се опитваха да се убедят, че Газпром едностранно е прекратил договора и се опитваха по всякакъв начин да ги върнат обратно. Разочарован съм от факта, че не разбират въобще как работи дерогацията и че всъщност Европейската комисия последното нещо, което е искало да направи, да ни направи ни дилъри на руски петрол, преработен в нефтени продукти за Европейската комисия. Това, че добринките, така наречените добринки, се върнаха обратно на много от местата. Това са огромни разочарования и до някъде се чувства. И сега последното нещо, да подмениш единствения борд на Българската банка за развитие, който тръгна срещу 8-те човека, фирми, които бяха източили 1 милиард от тази банка. И точно в момента, когато започва борбата с един от големите заеми, като заеми свързани с човека под прякора Вълка, и банката се опитва да си възстанови част от тези средства, да ги уволниш от днес за днес и да назначиш хора, които са свързани преди това и с назначение на ДПС, за мен аз не го разбирам. Не разбирам защо това правителство, служебно правителство, направи такива рязки стъпки, ретроградни позиции и промени, които работиха добре за България. И последно, господин Петков, моля ви за кратък отговор. Ще участвате ли в преговори след връчването на третия мандат за евентуално съставяне на правителство? Или зависи на кого е връчен мандат? Това, което
Аз сега тук чувам единия вариант е да се даде на БСП, другия вариант да се даде на Стефан Янев. Ако се даде на Стефан Янев, на най-малката политическа сила, те всъщност те са единствената политическа партия, от които нищо не зависи. В смисъл, толкова е малък броя на депутатите, че те не могат да наклонят едно или друго мнозинство по никакъв начин. Това означава, че зад такъв проект зад такъв мандат трябва да застане ДПС, ГЕРБ и БСП или ДПС, ГЕРБ и Възраждане. Ние няма да се подлъжим под маркетингови трикове на хартиената коалиция, да се опитат да замажат очите на българите през някакви политически маневри, които реално да скрият кой наистина ще стои за това управление. Всъщност, следващите 3 седмици, това, което ние ще правим, е ще разясняваме на българските граждани всяка от тези маркетингови стратегии на част от партиите, кой реално ще взима решение и кой реално ще бъде за тях. Ако се покаже, че зад колисието между ГЕРБ и ДПС са част от такова управление, ние не можем по никакъв начин да бъдем част от него. Разбрах ви. Благодаря. Кирил Петков, съпредседател на Продължаваме промяната. С бляскава оперна гала Роландо Виасон и Софийската филхармония ще поздравят гостите на новогодишния музикален фестивал на 22 декември. Под палката на маестро Найден Тодоров в зала 1 на НДК знаменитият тенор